trendy cause I'm feeling it like. И какво става, хора? Аз съм Monkboy и днес ще говорим за една по-различна тема. Като цяло няма да играм на PvP. Просто искам да знаете, че в сервера EnderPvP има лъжец или лъжци. Не съм убеден, натопяват хората. Като цяло, сега се включвам в компа, нали нищо ново. И гледам си скайпа, сега ще ви покажа какво съм писал с Трискола. Гледам си скайпа и опа, нещо от Трискола ми е писал. И сега ще нека да го покажа. Грешка, момент. Ето. Пише ми днес, брато, вярно ли, че си продавал 2 стака мотори за пари в MC? И аз му пиша, не бях аз Станчо, имам снимки. Ако искаха ги виж. Имам. Да, тук го сбърках. И нека да ги отворим. Ето това е снимката на Станчо, като цяло. Ето това му е самия рез, ето тук се вижда The Forest, ама те са заедно. Станчо мамо сега, ето гледайте какво става. Като цяло това е на The Forest. Аз даже не съм яднат. Много хора могат да го потвърдят това нещо. И аз някакво съм учуден, викам, какво става сега, защо са ме натопявали тия? Защото гледайте то буквално, аз гледах чата, всичко беше на спам, гледайте, там има един. Аз просто нямам да ме разберете. И сега тук пиша в чата, кой е излъгал, искал, че съм продавал мотори, а то беше Станчо. Не беше много грамотно, но нищо. И аз не се чудя и викам, кой ще е това сега? Нека напиша в чата, нали, едно камион някой си признае какво е станало, защото, нали. Ма явно човек, който наистина ме мрази, да го кажем за момент. Защото виждате на томболите съм дал мотори. Нали от томболите, ама те всичко си е било направено, им приятел ме е пратил SMS за мотор. Доколкото аз знам, пък той може да не прати нещо там. Ето. Видяхте ли, хора? Видяхте ли? Ето. Той даже ще лев на момчето. Разбира се, целият сервер има мотори. Като знаех, че аз дам само тия, които бяха в томболите. Те са го правили. Станчо някъде го е взел. Аз ще показах, нали, евентуално снимките. Не евентуално, да показвам ги. Всичко е било точно, но викам, сега, що пак мене ме натопяват. Няма съби. Ще има, бе. Ще има, ти казах, бе. Чакай да напишем. Кажете хай на тубата. Нищо кой знае колко е интересно, но да кажа не е някакси файн. Добре имам пред. Самото бомбой. Окей, както и да е. Нали, на вас няма да е приятно да псуват някой такова, да ме натопяват. Мен даже ми бяха намахнали ранка за натопение, ама както и да е. Някои хора им връщат ранка, но това е сега друга тема. Няма сега да говорим. Като цяло има лъщи навсякъде, не само в сервера. То даже сервера сигурно е половина сервер. Сега се говоря не за някакви, че са лъжили родителите, някой да не съм инвестила факт, кое общо има това. Не, за Minecraft става въпрос. Има един край БГ, доколкото знам да е скамва. Ето как се пише. Мисля, не знам. Скамва, не съм срещнал, знам да ви кажа хора. Просто знам, че момчето скамва. Също имам някакви там подозрения. Няма смисъл да го натопявам. Като цяло няма кой знае какво точно се казва. Нищо кой знае колко е интересно. Забравя да ви кажа, за тези, които не знаят, че на трети там някъде, сервер се рестартира, всичко ще е ново, като цялостно. Няма да има айтеми, но просто цели сервер се рестартира. И аз говорих с Трискола, питахме се на мен. Той вика, първоначално няма да е ОП, като сега нали гледа си какво става, така им гъмайно, както и да е. Няма да е толкова ОП, пък по-нататък вика, ще все по-малко и по-малко, да ви удобня да знаете, защото все някой няма да знае. Така че или играйте по-малко сервер, защото няма смисъл кой знае колко се развивате, или играйте максимално най-много, ще прекарате най-хубаво последните мигове.
Защото не че кой знае колко последни мигове, ама остава по-малко от месец, нали, кофти. Като цяло съм. Играл съм тук доста време, това е друга тема. Вижте ли сега какво ще правите. И така хора, някъм ще кажете ББ на улта. Нека да ви кажа бай. Като цяло това е клипчето. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, ако не сте го направили, защото ще стане ютубър не следващия урок. Лайкайте клипа, ако ви е харесал. Коментирайте за нещо там, което се решите. Ще отговарям естествено, без внимание. Просто когато имам време, отговарям. И до скоро хора.